Добро утро, Европа. Продължава темата за домашното насилие. Насилието в интимните отношения е актуална последните дни. Насилие обаче има и в интернет. Как да го разпознаваме, за да не ставаме негови жертви и в какви форми е във виртуалното пространство? За това ще разговаряме с следващият ми гост. Това е Антоанета Василева от Центъра за безопасност в интернет. Здравейте. Добро утро. Госпожо Василева, имаше преди дни акция на Интерпол. Беше задържан 34-годишен българин във връзка с сайт, порно сайт за деца. Подобни неприятни новини, за съжаление, стават все по-чести. Какви са вашите данни, с които разполагате във вашия център? Това е чудесна новина, защото това беше голяма акция в цяла Европа. Над 20 страни бяха обект на тази акция и е чудесно, че има такова сътрудничество между различните полицейски служби под ръководството на Европол, защото, да ви кажа откровенно, на нашата гореща телефонна, на нашата гореща линия, която приемаме сигнали за различни престъпления онлайн срещу деца, имаме за миналата година скок в сигналите, който скок е 100% спрямо най-лошата ни година като брой сигнали 2020, когато беше първата COVID-криза. Тоест, децата страдат в интернет, рядко намират сили да потърсят помощ и всъщност ние възрастните не разпознаваме сигналите, когато те имат проблеми и те дълго време. За какъв тип престъпления спрямо деца в интернет става въпрос? Едното е сексуалната онлайн експлоатация. Това, което споменахте, тази акция е срещу сексуалната онлайн експлоатация. Какво означава това? Когато снимки на деца и тинейджери или видеа се разпространяват, на които децата са голи, в неприлични пози или в сексуални пози, или видеа, в които деца правят секс с възрастни. Това е нещо, което много хора не могат да си представят, че се случва на децата, но то се случва, за съжаление. От началото на годината имаме над 10 000 сигнала на горещата линия, които са 90% сексуална онлайн експлоатация. Доброволно ли децата в повечето случаи, ще се върнем и към следващите случаи, но доброволно ли децата в повечето случаи пращат подобни снимки, видеа и така децата нататък? Децата много често се подвеждат и изпращат свои по-предизвикателни, незадължително разголени снимки. Единият вариант е на непознати в мрежата, които след това започват да ги изнудват за повече снимки, за по-голи, за по-фарпиращи снимки. Или в двойка приятели, гаджета, правят си снимки, голи, дори в сексуален акт, правят видеа и след това, като се разделят в знак на отмъщение, разочарование или опит за принуждаване на другия да се върне, разпространяват снимките на приятелката си. Най-често, за съжаление, момчета разпространяват на момичетата. Другите сигнали, които казват? Другите сигнали, които са най-често на консултативната линия за онлайн безопасност 124-123, са свързани с онлайн турмоз. Това продължава да бъде едно от големите проблеми на българските деца, които не е престъпление по наказателния кодекс на България, но пък, кой за съжаление, осъществява този турмоз? Най-често е между деца. Особено когато имаме активна учебна година, децата се обиждат, заплашват се, така подиграват се един на друг. Вече училищния турмоз и онлайн турмоза се сливат. Нещата преливат в рамките на един ден, може да се случат и на двете места. Децата много страдат, защото като цяло българските деца не са научени как да разрешават конфликти, как да излизат от такива ситуации. И тук, разбира се, да, има и образователната система, която може да развива тези умения от децата ни. Всъщност, наши колеги намериха, като споменахте за тези сайтове за деца, те направиха разследване, което показа точно различни канали в Телеграм, където се разпространяват данни на деца, момичета в повечето случаи, именно с цел подобна порнография, детска порнография. Да. Това също явно е проблем, който трудно се хваща. Огромен проблем е Телеграм, защото всички групи, които имаше във Фейсбук преди години и бяха затворени поради политиката на Фейсбук и натиска, който ние през нашата мрежа оказвахме, сега са в Телеграм. А Телеграм е приложение, което не сътрудничи с нито една полицейска служба. Там е пълно с групи, които са основно съставени от мъже или млади момчета, които качват и разпространяват помежду си порнографски материали на деца.
И не само, и на жени. И ние сме имали такива случаи на линията. Много е тежко, защото не е много това, което можем да направим, за разлика от други мрежи, като Facebook, Instagram, TikTok, дори и Pornhub. Ние оттам можем да свалим съдържание на детско порнографско съдържание, ако получим сигнал. За съжаление, Telegram не сътрудничат и там не можем да свалим такова съдържание. Като цяло, недосегаеми ли са подобни групи в интернет за службите? Не са като цяло. Единственият проблем е с Телеграм. Иначе на другите места с службите работим много добре. Ние сме доверен партньор на дирекция киберпрестъпност и когато получим сигнал, ние го обработваме, събираме доказателствата и го изпращаме на киберпрестъпност и те много бързо започват да го работят, защото това е детската онлайн експлоатация, приоритети за тях. Така че е много важно хората да знаят, че ако се обърнат към Центъра за безопасен интернет, техните сигнали и проблеми ще бъдат много в пъти по-бързо прегледани и взети мерки, отколкото ако търсят някакъв друг ред, защото често хората се обръщат към полицейското управление, пък там, за съжаление, са претрупани от работа и се чака на една опашка, която понякога е проблем. Ние попитахме младите хора какво качват в интернет, знаят ли как да се предпазват. Нека да видим отговорите сега. Да видим. Вие внимавате ли какво качвате в социалните мрежи? Абсолютно, да. Не качвам някакви вулгарни неща, не качвам някакви разгорни работи, не качвам някакви прости музики. Да, аз лично, но приятелите ми не. Не си качвам лицето и такива неща, просто качвам някакви снимки, които ми харесват. Някаква гледка или нещо от рода. Гледам да не са някакви глупости и гледам да ми харесва на мен това, което поствам. Замислям се първо дали на мен ми харесва и после го поствам. Не. Не изпитвам нужда да качвам нещо. Случва ли ти се някъде злоупотреби с нещо, което си публикувала? Не. Да, когато бях по-малка и не внимавах толкова много какво качвам, се беше случило това да някакво съдържание да бъде използвано срещу мен с цел подигравки. Не съм имала проблем. Не съм имала до сега такъв проблем. Да, мои приятелки лично са публикували снимки, които са по-разголени и са имали проблеми с родители в училище и така нататък. Чухме анкетата. А как родителите да хванат сигналите при децата им, ако станат жертва на подобни случаи? Какъв съвет бихте дали? Много е трудно, особено с тинейджерите, но е важно родителите да наблюдават промяна в поведението. Ако детето изведнъж се затвори или престане очевидно да използва интернет, като се прибере вкъщи телефона или компютъра, или прикрива нещо, когато родител влезе в стаята или се доближи. Много е важно да видим, обикновено проблеми в мрежата се отразяват много и на училищния процес, на комуникацията с родителите. Важно е ние като родители да се опитваме да оставаме близо до децата си и в онлайн пространството, да водим разговори, да използваме всяка малка тема, да питаме какво правихте днес, какво беше най-смешното, което видя в интернет. Направи ми на мене нещо впечатление, ти срещала ли си такъв клип, да си препращат един на друг с децата интересни видеа или пък статии, защото понякога децата всъщност често страдат от това, че не четат и не гледат подходящо за тях съдържание, защото ние родителите не се сещаме да им изпращаме подобни неща, които пък са ни направили на нас добро впечатление. Чудесно е, че младите хора са така, имат съзнание за това, имат усещане, че нали, какво трябва и какво не трябва да правят, защото качат ли една снимка в интернет или изпратят ли я в група или в чат, бил той затворен, тази снимка започва да води свой собствен живот и никога не знаем кога това ще се обърне срещу нас. Това е голата истина. И наистина е важно, когато се качва нещо или се публикува нещо, да знаем много ясно защо го правим. Много ви благодаря, Антоанета Василева, а ние продължаваме с новини.